малко ги визелъци от котките, малко ягоди, които те първо предстоят да цъфтят. И, както ви обещах, е време за супата от коприва. Най-важното нещо за нея е да си наберете копривата. Аз съм облагодетелствана, защото живеем до гората и коприва бол. Предпочитаме да я хапнем, за да си набавим необходимото количество желязо, защото е вкусна и защото просто това е традиция, която се спазва през пролета. Да се яде супа от коприва, да се хванеш за зелено и така. Така че, елате с мен да наберем копривата и да ви покажа как се приготвя най-вкусната копривена супа. Април месец и котките са в любовния си период. Не може да се отървем от тях. Но, както забелязахте, бера само връхчета на копривата, защото те са най-крехки. Скоро не е валяло, но по копривата вече е достатъчно пораснала. Когато се пострижи, тя избоява още отдолу. И ние сме облагодетелствани, защото буквално след оградата ни е тази поляна с коприва, която е достатъчна за една копривена супа, за двама човека, за две хранения. Така че сега продължавам да си набера копривката с ръкавици, защото иначе пари, да знаете, отделя се мравчина киселина от листенцата и действаме нататък с рецептата. Останете до края на видеото, защото ви гарантирам, че това е най-вкусната копривена супа, която някога ще сте опитвали. И аз гарантирам. Гаранция от оператора. Да. Ако не, елате, аз ще ви я сготвя. Харесва ли ви да е така режисирано? Или просто предпочитате да е джаста праста, както само ние си го можем? Така, това е копривката. Половин кофичка. Една тенджерка. Една тенджерка, както казваше баба ми. Между другото, понеже имаше коментари под видеото с левурдата, да кажа, че коприва също сме брали от същата туристическа местност. И хора, не бъркайте туристическа местност с защитена зона. Едно място да бъде курорт, където хората отиват да се забавляват, включително в тази местност са се провеждали и ралита, и всякакви пикник събития. От училищата са ни водили на еднодневни екскурзии. Беше много голяма атракция да отида на екскурзия до туристическата местност, където всяка събота и неделя са ме водили родителите ми на язовира, на реката, на барата. Та, да. Копривка от гората, която не е туристическа местност. Значи, столична община да вземе да се замисли. Та, влизаме вътре да сложа копривата на котлона, да се свари и след това процедурата е много бърза. В рамките на половин час имате уникално вкусни супа.
Не знам дали знаете, но тези дни духаше вятър от Сахара. Затова и водата на копривата малко се отцвети в едно такова жълто-зеленикаво нещо. Трябва хубаво да се накисне, да се измие и едва след това отива в тенджерата за варене. Оставям я за 10 минути и отивам навън да си поляя цветята, защото е април месец, обаче не е валяло отдавна. И това трябва да се направи сега. След като копривата вече е измита и е в тенджерата, ето, я слагам на котлона и доливам вода, така че да остане малко над копривата, защото тя от горещата вода ще се свие още повече. След което има половин час да се свари и ви показвам какво следва. Добавям и малко сол. И слагам капака, за да се задуши. Свари и да е готова за пасиране. Копривката вече е сварена и е време да си направим запръшката. Трябва ни масло, олио, червен пипер и малко чесънче. Да,
Масълцето вече е разтопено и е време да добавя брашънцето. Опа, той тръгва да ме търси май. Малко брашно. Пресяла съм си го от този ден, като правих кекса. И ти знаеш, че тук може би има и бак пулвер и ванилия. И кофе стане? След малко ще разберем. Ми, куприята ще мирише малко на ванилия. Браво. Еми... Ау, излезе. Усеща се. Усеща ли си? Много ли? Нищо, слагай. Може да измислиш нова рецепта. Еми... Кекс от куприва. Да. Точно на кекс мирише. Е, то на какво да мирише? Така, спираме котлона. Няма бе. Сирен ще го убие. Добре. Надявам се. Тук имаме малко пипер. Така се работи. Маличко. Разбъркваме. И скоро не ми се беше случвало да оплескам някоя рецепта. То аз скоро не съм готвила да е. Май да. Айди, ти вече червения пипер сложи. Да. Така. Това го слагам тук. В купривата. И сега е време да я разбием. С помощта на пасатора, разбира се. Аз усещам.
Какво усещаш? Малко се размитва, което миришеше на ванилия. Да, защото копривата има доста по-силен аромат от ванилията. Ето така, крем съпичката е готова. Още е гореща, затова е толкова рядка, като поистине малко ще се сгъсти. И сега ще ви покажа как се сервира тази супа. Така, трябват ни супички или кастрончета. Ако сте някъде от Северозапада, това е кастронче. А на някои места, ако е по-голямо кастрончето, може да му се казва и лочник. Значи нашите са си лучници. Да. Така. По принцип на тази супа и ходи сметанка и някакви такива по-интересни работи, обаче сметанка за слабичките, не за дебеличките. Но ако обичате със сметана, ви препоръчвам, вкусът става още по-хубав. Става и да не забравяйте ванилията и бакпулвера и содата за хляб. Сметаната прави по-плътен вкус, в принцип. Да, така е. Така, сега, тук съм си обелила чесънче. Ето, чесънче. И за шишенцето го режем на дребничко. Що за теб на скелетки ли го пускаш? Да. Стига да е. Сериозно ли? Как така бе шишо? И така. Аз даже така си го хапвам. Да, аз съм си селянка. И по душа, и по сърце, и по местоживеене, от всякъде. На личната ми карта отзад пише Видин. Нямам претенции да съм софиянка. Сериозно ли пише Видин? Да, отзад пише отзад. Видин. Айде, че на твоята пише по-пулка, какво се правиш сега? Ема отпред пише друго. И отпред и на моята пише друго. Да, да, не схванах просто. Да. Та, чесънче. Малко орехче. Пак е така, нарязанко. Маничко. Колкото за разкош. Имайте предвид, че когато супата изтине и е по-плътна, те остават отвън, отгоре всъщност, и става още по-красиво. Сега тук е моето... Не е най-хубавото, ама важното е да е вкусно. Нали? Мхм. Така. И завършваме с сирене. Ето. В стъклена кутия се съхранява сиренето. С вакуум. С вакуум. И сега, по принцип се дроби, обаче аз предпочитам да го нарежа, защото то така или иначе се раздробява. Как така го решаваш тия работи? Не така. Нарязано сирене. Ими да. Ми е добре. Тази супа носи на сирене. Да. Ало, климатика спря да думка. Днеска само да кажа, че въпреки, че беше много топло, просто с кресленцето си стана много студено. И то винаги е така. Но много, много студено. В момента вече навънка е за яки, нищо, че вътре сме по къс ръкав. Да. И трябва да се взема сакото от колата. Чутре като изляза в 7. Добре. Добре. Та, това е презентацията. Питиенци няма ли за тази супичка? Има. Питиенцето е... алкохолно. Айди да покажем. Ти спря ли да постиш? Еми да. Защо спря да постиш при положение, че сега са постите? Ми то велик ден си дойде, бе. Ей, кога е той след месец? Няма значение. Айди прехвърляме се в холчето. Ще да кажа в кухничката, ама забравя, че сме в кухничката. Да. Айде. Дедо, каква е историята на тази водка? Тази водка, едни добри хора дойдоха и ми я подариха
в заведението, в което работя. И сега просто ще е грехота, ако не се възползваме и ако не опитаме с тази прекрасна супичка. Така че, мале ще си налия в супата водка. То даже май си къпнах малко. Между другото, вчера, когато отворихме, пратихме снимка на Ратомир. Той написа Живели, което е на здраве на сръбски. Те са сърби. И много ми е жест отново. Показва, че за такива приятелства граници няма. Ами да, хората са дошли. Между другото, от центъра на София дойдоха до заведението, разхождайки се, което на мен ми беше направило впечатление. Казаха, че са били в Борисовата градина, видяли са го, нали, къде се намира заведението и са дошли пеша. Видяхме се, снимахме се, пихме по едно кафенци при нас и след това мене в ден, в който мене ма е нямало, те са минали и са оставили водка. Тоест на следващия ден, защото аз един ден работя, един ден почивам, са минали и са оставили водката да се почерпиме. И ето сега се черпиме и за тяхно, и за наше здраве, и така. И на здраве. И за прекрасния 4 април 2024. Да, супер прекрасен ден беше днеска. Специални благодарности на всички, които участваха в него. И на нашите съседи, които са ни пратили биричка и круасанчета. О, страхотно! Да. И скоро се видим и с тях, нали? Да, да, да. Добре, моля те, опитай сега тази супа, която е с бакпулвер, ванилия, сода за хляб и ванилова захар. Добре. Да кажеш на хората дали ми се получава готвенето по спомен. Я да видиме. Ох, дано да вече да е поистинала, защото аз не обичам горещо. Но мисля, че е поистинала. Ако не, ще духаме. Много е хубава. Дори с ванилия ли? И с ванилия, да. Усеща се ванилията. Няма сега да лъжиме тук хората, че не се усеща. Защото утре ще си направят и те. Сега, ако можете да не си слагате ванилия, по-добре. Но и с ванилия ви гарантирам, че това е най-вкусната супа. В смисъл, аз съм доста пъти копривена супа. Рецептата на Калина, тази супа е най-добрата. И тази супа може да се конкурира единствено с супите на Калина. Всяка друга супа не е толкова добра. Уникална просто. И без хляб, с водчета, само за мезенци, който пробва да пише долу в коментарите. На здраве, Шишо. На здраве, Шишке, за хубавата работа. Пак ще пия, значи. Чакай да пробвам. Просто уникално. Имаш още една купичка и свърши. Нали? Да. Да, да, да. От половин кофа, ей това е. Да, излиза много малко. И между другото, винаги до сега си е правила доста по-гъста тази супа. Този път консистенцията е както трябва. Да. Нали? Защото когато е супа, трябва да бъде по-редичко. Еми добре, дай да завъртя камерата, да казваш финални думи. Казвам финални думи. Правете си супата с нормално брашно, първото, което е, извън кръга на шегата. Просто бях забравила, че съм смесила всичките съставки за брашното за кекса в брашното. Но и така става. Да, вярно, малко бие на мляко с ориз от време на време, но... Глупости, не мириш, не бие на мляко с ориз. Ти опита ли я? Да. И аз се опитах. Много е хубава супата. Значи едно пакетче масло малко. С сирене, колкото ви харесва, колкото е солено сиренето, чесън, че хляб препечен, не препечен, с масло, без масло, всякак върви. Най-върви, ако сложите една мръвка по средата, ама ние ще сложим след малко. Да. Добре, хора, благодаря ви, че изгледахте това видео. Най-накрая се сбъдна рецептата с копривата. Напишете долу, ако си я правите или както правите вие супата с коприва. Да, да, може някой да остави рецепта за техния начин. Може да. Пък да надскочим да. Себе си. Може. Може някой да... Ляля Катя готви, може да избаца и тя на... Може. Както и бати, да. Сашо от Варна. И бати Сашо е майни нагледа. Ама Танчето от Милчеви БГ, поздрави! Да. Семейство Милчеви. И да, всички други хора, които си готвят супа. Да. От коприва. Или някакъв вариант на копривата, защото, примерно, Пламенка прави панирани листенцата, които също стават много хубави, обаче аз нямам нерви да седя ги панирам. Да, да.
Съществуват, обаче да. Да. Добре, стига толкова. Всякакви рецепти с коприва долу в коментарите, защото сега е сезона на копривата, ще има още горе-долу 15-20 дена. Свежа, крехка копривка. И след около това чак есента. Около нас има много, така че да. След това хубаво би било да сме си взаимно полезни, да, долу в коментарите. Тоест това видео ще изпреваря всички останали, така ли? Не сме решили. Добре. Ими ако не е за есента. Да. Живи и здрави, ще се видим пак. Ай, чао!